Опитали сме се да изчистим всички възможни детайли, които не гарантират стабилно управление. Сега имаме няколко дена да го изпълним и с съдържание от кадри, експерти, политици, да има баланс в него и най-вече, което искам и днес сигурно има. Утре ще отворим темата, не като министерство, а като екипи, да могат да сработат добре хората, които ще вземат министерски, заместник-министерски постове и вице-премиери. Съответно и по приоритетите в програмата, но ако можем да ги определим като клъстъри, отделните теми, много е важно вътрешен министър, социален министър, финансов министър, здравен министър, да работят заедно, за да може това, което сме описали и двете партии в програмите си, да учат децата, да се премахне неграмотността, да стане така, че да не следват парите само ученика и качеството на образованието да е добро и съответно пък там, където е необходимо към родители, които не осигуряват възможността на децата си да учат, да се оказва необходимата принуда. И затова е необходимо тези няколко министерства да работят заедно. Съответно пък много се заговори за фалшиви, повтарям три пъти фалшиви инвалидни пенсии, защото има много хора, които живота така е, се е стекал за тях, че имат нужда от подкрепа, но там, където има злоупотреби или буквално корупция, това трябва да бъде премахнато. И затова казвам, че трябва да се мобилизират силите на няколко министерства да сработи програма. Същото в сферата на финанси, икономика, инвестиции, административна тежест. Тъй като ние многократно в предизборната кампания говорихме за това как да облекчиме хората и бизнеса в издаването на документи и тази бюрокрация, която мъчи всички. Съответно пък вътрешно и правосъдно министерство, продължаване на реформата в съдебната система, промени на законите, това, което е дълго на широко в нашите кампании говорихме. Така че следващите дни ще се занимаваме с това най-подходящите, най-подготвените и в същото време във възможност да работят в синхрон хора, защото българските граждани в тази тежка и, ако щете, вътрешна и международна обстановка очакват от първия ден да се почне да се случват нещата. Така че приехме мандата, ще поработим върху него и в най-кратък срок, станем ли готови, ще информираме президента за следващите процеси.